Abbinano l'arte romana, гръцкото влияние, l'influenza greca традиционното тракийско изкуство. e l'arte tradizionale dei Traci. Storiche. Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, за мен е чест и удоволствие да ви посрещна в България и да ви благодаря, господин президент, че се отзовахте на моята покана да посетите нашата страна и то точно в годината, в която отбелязваме 145 години за взаимно доверие и всичко това е изградено. La ringrazio molto, Presidente, la ringrazio molto per l'invito. Per me sono felice di tornare dopo 8 anni a Sofia e la ringrazio molto per l'invito che mi ha rivolto